Здравейте и добре дошли в това видео. В това видео искам да се спра малко на темата за събирането, за какво мога да използвам събирането и как мога да го приложа. Събирането използвам много често, когато искам да създам по-сложни геометрии, от които по-късно евентуално да генерирам части от листов материал. Много често е така, че с помощта на събирането се създават и по-сложни балконски плочи. Искам тук в този случай да започна с него. Имам тук един куб, който искам да направя малко по-дълъг и също малко по-широк. И искам тук в този конкретен случай, например, да копирам този куб отново и отново. Всъщност, искам тук да дефинирам равнина чрез движение, в този случай, тази повърхност и искам тук в този случай да копирам този куб, т.е. този паралелепипед тук. Както показах и в предишни видеа, мога тук, разбира се, много лесно да променя моите повърхности и размери. Искам тук да променя това на 350 и искам отново с клавиша Shift да получа наклон в тези части. Просто ще отида 100 мм надолу тук. И също и тук, например, и сега е така, че в принцип тук тези части се появяват два пъти. И за мен е важно, защото искам да поставя лист тук, да виждам и този ръб. Затова трябва да избера част и след това мога да започна да добавям. Просто стартирам командата и HiCAD ме пита кое парче трябва да бъде добавено. В този случай кликвам на второто парче. И сега получавам съобщение дали второто парче трябва да бъде запазено или да остане, да или не. В този случай казвам не и то се добавя към това парче. Тоест, в принцип имам създадено фиксирано парче, което също е видимо тук като собствено свойство в дървото на свойствата. И сега в основни линии мога да продължа да работя и тук, върху повърхността. Например, да създам лист, който може да бъде пример за атик лист, който искам да покажа просто за демонстрация. Толкова просто може да бъде, че мога да създавам листове на по-сложни повърхности и да ги използвам и занапред,